днешния брой на предаването ще ви срещнем с изкуството на една великолепна българска певица, чийто диапазон, красота на гласа, брилянтни височини и възхитително актьорско майсторство вълнуват многобройни почитатели на оперното изкуство у нас и в чужбина. Един от водещите сопрани на Националната опера и балет през последните няколко десетилетия – Елена Стоянова. Аз нищо друго не съм искала да бъда, освен оперна певица. Много странно за едно дете, което много рядко слуша и гледа опера, защото аз съм родом от Асеновград и там нямаме опера. Но много често гостуваше Пловдивската опера в Асеновград и аз никога не изпусках спектакли. Било опера, оперета, театър, каквото и да било. След което използвах момента, когато няма никой в къщи. Слагах едни дълги нощници на майка ми и витрила и пред едни големи огледала. Ние живеехме в къща с едни големи салони. В едни големи огледала се оглеждах и си представях, че съм много известна оперна певица. Асен Найденов е първият ми диригент в живота. Бях студентка, когато той присъства на един наш спектакъл в консерваторията на вълшебната флейта. Аз пях Царицата на нощта. Той беше много учуден, че има такава царица, която се пази в тайна. Никой не ме пазеше в тайна, но той тогава за първи път ме видя, чу, каза веднага: утре в моя кабинет. 10 часа. Аз треперих, цяла нощ не спах. Но с моята прекрасна учителка и майка, доцент Джаблинска, отидахме в кабинета, защото аз не знаех откъде да мина, кои са пътищата към операта. И треперейки, изпях ариите, след което той каза: сега си на репетиция на 5-ти етаж, с всички артисти, големи. Това беше най-големият ми изпит в живота. Няма да забравя, когато станах да пея арията пред Валери Попова, пред всичките големи, бях с една рокля, която краищата трепериха така. И аз умирах от срам, че всички ще забележат колко се вълнувам. Но техният аплаус и това, че толкова много съм им харесала, ме успокои. Бях много малка, на 23 години някъде, когато един френски импресарио ме избра за
прави прослушване из цяла Европа и търси подходящата царица, шемаханска царица, за една пишна, най-пишната и скъпа постановка на Европа в Париж, в театър Шатле, Златното петле. Тя беше поставена от театър Кабуки, японска компания. Режисьора беше трето поколение театър Кабуки, най-известният в Япония актьор театър Кабуки. За първи път правеше опера. Но той я направи като техен театър. Това беше най-странното и най-трудното, защото аз не можех да играя европейски театър, аз не можех да жестикулирам като тук. Аз трябваше да правя специални движения, японски, на дадена музика, на дадена моя фраза. И много трудно ми беше. В началото започнах по-европейски, той каза много сдържано: ако вие продължавате така, моето място не е тук. Цяла нощ учих в хотела, цяла нощ всички японски движения, всичко, което искаш, и на другия ден бях перфектна. Аз искам да стана много красива балерина. Аз също искам да бъда балерина, голяма балерина и голямата танцорка. Защото са много красиви и грациозни. И изпълняват много красиви танци. Аз искам да стана като Маша Илиева и като Одета. Най-добрата Жизел. Аз искам да стана която най-добрата, ама добра е. Балетната школа създадох като израз на моята мечта да работя с деца и да направя детски балетен театър. Ние сме силно мотивирани, дълбоко мотивирани да изграждаме в децата едни умения, които само балета може да даде. Това са дисциплина, физически умения, артистични, музикални, сценични. Постижения имаме всяка година. Всяка учебна година при нас завършва с премиерата на балетен спектакъл, който децата са подготвили. Излизаме на сцената на любим столичен театър. Плешките дръжте, отвори краката Вивиан. Вивиан първа позиция. Ръчичка от пръщите отвори. Меко, бавно, меко, два. Дръж гърба, башката в тулото. И надолу, додолу. Стигам. Носа напред, когато крака работи встрани. Плъзни опънати колене. Два. Трети път. Първа. Внимавай, отпред прибираме пета позиция. Аз съм Марина Ценкова, на 12 години съм, уча вече 2 години в балетното училище. Преди да влеза, играх в балетна школа Силует и тази година ще играя в балетния спектакъл Спящата красавица, ролята на Фея и Люляк. В операта има много балерини, те много танцуват на сцената и има много зрители, които ги гледат. И те танцуват много красиво и друго нищо не знам за операта. Имаме аплаузите на нашите колеги, които считат, че са прекрасни тези детски изпълнители с цялото им отношение на професионални изпълнители към техните роли.
Преди да постъпят в балетното училище, децата трябва да имат отношение към изкуството. Трябва да им е ясно дали харесват танца, дали искат да бъдат балерини. И затова смятам, че формирането на това отношение в съвсем малка детска възраст е много важно. Мисля, че те сами се селектират. Като дойдат на 2-3 урока, ако пожелаят, ако им хареса тази музика, това настояване да изпълнят сложните движения, това е просто тяхното изкуство. Господ ги е докоснал, това е тяхната искричка. Винаги, когато бях по-младичка, съм присъствала на почти всички балетни спектакли. Даже там търсих някога образа на моите млади героини, в тази ефирност, в тази елегантност. Може би и оттам е останало, и в последствие моят съпруг е балетист, остана тази ми любов и това при създаване на балета в операта. Аз обичам моите герои да бъдат нежни, финни, крилати, елегантни, моите героини да бъдат истински жени, да бъдат финни, да бъдат ефирни. Аз не обичам грубостта. И може би оттам започнах да правя всичко по един такъв елегантен начин. И то остана. Въпреки че някои казват, този образ си го работила с твоят съпруг. Личи. Казвам, не, имате грешка. Не с него, сама. Ако имам някакви въпроси, го питам, но иначе той не се бърка в моите образи. Всички роли, всички абсолютно, които съм пяла, ги чувствам мои, ги чувствам като мои деца, които съм родила. И не мога да кажа коя по, коя не по, но като че ли най-пасващи за мене са Лучия де Ламермур и Травята. Там не пипам. Там те говорят сами за себе си. Но имаше един момент, когато за тях двете пея и свърши спектакъла, аз си казвах, сега съм спокойна, мога и да умра. Аз направих това, което исках. Така винаги след тях двата спектакла съм реагирала.
За този образ бях подходила много сериозно. Дори исках на моята учителка Жабленска, сина й е един от най-големите психиатри в Женева. Исках да наблюдавам лудостта на хората. Исках да отида в една лудница и да ги наблюдавам. Той каза: не, Елена, не ти разрешавам, ще си потиснеш страхотно. Не бива. Прави това, което ти мислиш. И когато аз започнах да я работя, аз реших, че трябва да оставя Елена вънка от театъра. Не, няма. Аз един вид медитирам. Когато съм в този образ, аз не съм аз. И не знам какво правя. Тя го прави. Лучия го прави, не аз. И затова може би излиза истинско. Но аз гледам реакцията на хората. Тогава е било истинско, тогава е било вярно, когато съм го направила вярно. И дори дъщеря ми беше много малка, когато за първи път ме гледа и когато аз умрях след полудяването, се разнесе такъв писък в салона. Мама! С такъв ужас в гласа, тя помисли, че аз наистина съм умряла. След което не можеше да се успокои, сигурно половин час ме пригръща, целува, гледа, стиска, че аз съм жива. И са ме питали след едно полудяване: ти си страшно уморена, сигурно. Как си? Аз казвам: не, напротив, аз съм заредена. По този начин аз се заредих и мога да започна от начало. Преди години, когато гостувах с Пловдивската опера в Америка, тогава пях пак прословутата Лучия, Риголето и Моцарт Реквием. Ставаше въпрос за Лучия. Един от директорите, защото ние пяхме в 41 щата в Америка, един от директорите на театрите е гледал като информация видеокасета с мен. И оттам беше страшно запален какво представлявам, кога ще дойда да гостувам в неговия театър. И питаше нашият импресарио: какви цветя обича, какво да подготвя за нея. И когато пристигнахме в града, пристигнахме в театъра, той ме гледаше като някакъв идол, като нещо нечовешко, нещо неземно. И преведи следното. Аз съм гледал и съм слушал всички Лучии, което е възможно. Джоан Съдърланд е моя лична приятелка. Но Лучия, която вие играете, никога не съм видял до днес. Аз настръхнах и казах: Божичко, наистина ли това е казал, или аз нещо си перифразирам, защото ми се иска така да го чуе? Не, те казаха: това е най-големия комплимент, Елена. Никога никой не е получавал такъв комплимент. Дори Съдърланд не играе като теб. И това ще остане за мен завинаги, като най-големия комплимент до днес.
Joy